Ето го тестото за нашата фокача. След първото втасване подготвяме плънка от любимо твърдо сирене и маслини. Маслините и овалените в шарена сол купчета сирене загръщаме във вече втасалото тесто и го оставяме за още няколко часа да втаса до отвояване на обема. Следва поръсване на повърхността му с зехтин и нежно притискане на тестото с пръсти. В дупчиците подреждам сирене, маслинки и парченца черита, поръсвам със сушен риган или пресен розмарин и печем в предварително загрята на 230 градуса фурна до готовност. Консумираме с наслада и настроение това меко творение, пълно с вкус и много аромати.